Оранжевата долина. Еха! Здравейте! Коцветно момиче. Здравей! Как се казваш? Казвам се Анна Мария Живков, на 17 години съм и идвам специално от Германия, за да участвам в X-Factor. Германия е моята родина, обаче в сърцето ми е България. Тук е по-хубо, защото има море, планини, хубаво ядене. Причината да започна да пея беше 2007, когато Елица и Стунджи пяха на Евровизия Вода. И тази песен толкова ме вдъхнови, че аз почнах да пея. Аз не ходя по уроци на пеене, обаче мама ме учи вкъщи. Тя не е професионалистка, няма образование по пеене, обаче аз всичко съм се научила от нея. Преди няколко години майка ми беше болна, имаше тумор на бъбреците. И тогава тя се пожела за рождения ден да й напиша песен. Това беше най-трудният период в живота ми. Мама сега е добре и се радвам, че е тук с мен. Семейството за мен е всичко, защото те винаги ме подкрепват във всичко. Много искам да продължа, защото това ще е голяма гордост за майка ми и ще посвета тази песен за моята мама. Какво правиш тук, в България, в X-Factor? Ами аз съм си българка. Може да съм родена в Германия, обаче в сърцето ми е България. Аз искам да съм на българска сцена. А двамата ти родители ли са българи? Да, двамата родителите. Просто живеете в Германия. Да. Какво си ни подготвила днес? Вода от Елица и Стунджи. Няма по-българ. Искаме ти палци и ти желаем успех. И ние стискаме палци. Ма, вие се притеснявате повече от нея. Но тя ми трябва да знае. Море малка. Море. Като те гледах, си казах, когато си далече от България, като че ли да си пазиш българското и обичта към него е нещото, което те кара да се чувстваш толкова, толкова добре. Да. Беше толкова вълнуващо, толкова трогателно това, което направи. Да. И беше толкова истинско, мила моя. Мерси много. Това, което ти направи, беше толкова красиво, толкова мощно и толкова истинско, че освен да ти кажа един дълбок респект, дълбока благодарност за това, което направи, нищо друго не мога да кажа. Анна Мария, много си сладка, бе. Ти си като един приказен герой. Направо искаме трябва така фаната подумбурка малко е така.
Аз се радвам много, когато виждам хора, които са били навън, живяли са навън и по този начин носят повече България в себе си, дори от някои, които живеят в тази страна. Много ти благодаря за това, че ти имаме и съм изключително щастлив за хора като тебе. От мене имаше едно голямо да. Ще рано се виждаме и за напред в X Factor. От мен също имаш да. Много се надявам и даже съм сигурна, че България ще заобича теб така, както ти обичаш нея. Едно голямо да от мен. Надявам се. Аз радвам се, че и колегите, но най-вече петия член на нашата жури публиката. Ти казваме едно категорично и огромно да, с пет дата продължаваш напред. Може ли да ви прегледам? Не знам защо сте решили да живеете в Германия, но сте възпитали едно прекрасно дете и най-хубавото нещо. Запазили сте онази България, която искаме да живеем. Винаги нашите деца могат да пишат, да четат, да говорят на български. Защо решихте да отидете в Германия? Тогава не мога да отговоря вече на този въпрос. Тогава беше трудно малко в България. Страшно даже. Липс... Да. Липсва ли ви България? И ние сме винаги в България. Знаете ли, успех може да постигне човек навсякъде по света, ако е достатъчно кадърен. Обаче щастлив наистина се чувства само сред своите. Сега Ана Мария е сред своите. Пред погледа на залеза изправя. Сега Ана Мария е щастлива. Не мога да повярвам какво се случи. Беше толкова прекрасно, толкова хубаво. Момичето с цветя в косите дойде от Германия, за да сбъдне своята мечта. Тя успешно продължава напред.